Здравейте, дами и господа. Тук е Сачил. Точно така, тук е Сачил. И това е новия ми това е нов клип. Не бях качвал от сигурно 2 седмици. Трябва да съм ви липсвал. Ако не съм ви липсвал, ще ви издиря и да тия, които не съм им липсвал, ще ги убия. Буквално. Така, да кажа нещо. Спирах с BK час мога, защото ми лаги повече, отколкото най-новата версия на Minecraft. Чрез което стигаме до въпроса, що Minecraft лаги толкова. Това някакви 500 мегабайта лагат, колкото Call of Duty ми лагат. Че даже малко повече. Затова реших вече, сега нататък, почвам да играя на новата версия, която те лаги като дришня. Така. Това ще са клипове по 10 минутки. Ще ги качвам в YouTube. Мислих да качвам в VBOX. Не е с друго, просто е така да видя какво е. Обаче, за съжаление, 150 мегабайта, малко така, са много малко. Понеже още не знам как да конвертирам. Ай, никой не праща линкове. Никой не праща клипове, нищо. И затова не знам какво да правя. Колкото и да искам да ги направя по-малки, клиповете ми ще си станат големи. Защото искам да ги правя по-малки на размер. Обаче, като не знам как, какво правим. Тоест... мамка му. Creeper. Не питайте, ще го правят чак толкова много. Просто не ми се занимава в момента с крипъри. Все едно, на вас кога ви се занимава? Кога на някой ще му се занимава с крипъри? Да го гръмт. Да си призная, в момента просто тук е идеално също за пещера. Че ми кокобин, ще си направя на ферма за бисквити, примерно. Така. Какво друго да кажа? Продължавам с клиповете. Друго. Ами други идеи нямам. Какво друго? Що? И ако искате нещо друго да кажете? Аз не че ще кажа нещо друго, но ви пишете, ако искате да казвам нещо друго. Ще мога да говорим за те, като вас ви интересуват. Да. Е, сега. Веднага как. Нищо не съм казал. Нямах нищо предвид. Така. Какво друго? Не знам вече какво да кажа. Ще правилно поредица понеже тази старата ме прецаква много и аз не искам да бъда прецакан. Вие какво бихте избрали, ако нали някаква стара версия ви лаги като дришня? Извинявам се за думата, която казах. Или най-новата версия, която не ви лаги толкова. По-нова. Тоест, ясно, че всеки ще избере... Ясно, че всеки ще избере новата версия. Опитвам се да кажа, че не съм зарязал старите епизоди, просто ги прекратих, понеже поради невъзможност за снимане. Добре звучи. Добре звучи. Как? Сега
Я ти фейла. Няма поям, че нито едно не се получи. Сега ще вземам 2 пилета и се хващам на бас, че ще съм на максимум мръвки. Изя ще се отят пилет. Това е. Това ще е новата поредица. Или пък не. Всъщност, през целия клип говорих как това може би ще е новата поредица, как съм трябва да качвам в клипове. Много клипове. Не, това няма да е нова поредица. Това в момента е някакъв тъп свят, който се създадох. Новата поредица, вие дайте някакви идеи, но до тогава ще правя клипове не на Майнкрафт. Не. Ще правя клипове на та-да-дън. Няма се представя. Силно мислех за Yu-Gi-Oh! Legend Reborn. И да, ако искате да пишете, че Yu-Gi-Oh! Не струва, не ми пука. Така, това е. Край. Чао. Адиос. Не сме се виждали. Бай-бай. БГ, ГГ, ВГ, ФК, СК, ОМГ, ММ.